Здравейте, машини! Отново съм аз. Дано да не съм ви липсвал. Едно от първите неща, които искам да кажа преди да започна видеото е да ви благодаря за самата подкрепа миналото видео, за гледаемостта, за лайковете, които сте оставили. Благодарен съм и сега с това видео с какво ще започнем е, че едно от първите неща започнах предизвикателство на Funded аккаунт, който е на стойност 100k. Като гледам всеки един трейд да бъде записан и да бъде изпратен в моята Discord група, за която може да се присъедините по един от следните начини вече. За да не ви таксувам по 20 и по $50 на месец, един от начините е да се направите регистрация в MEX и да им пратите снимка. При което аз проверявам и виждам, че де-факто вие сте се направили, одобрявам и влизате в групата, където сами хората, които са вътре, сами ще си кажат, че по един или по друг начин получават стойност. Сега, пишете ми на лично в Twitter, докато вече имам възможността да пускам линкове в YouTube и вече след това ще може да ги цъкате, да натискате, да ми пишете по Discord и така нататък. За момента в Twitter се случва абсолютно всичко, пишете ми под някой пост, искам да вляза в групата или дай си линка за MEX, пише ви на лично там и се оправяме. Сега, да започнем какво де-факто се случи с това предизвикателство и един от първите трейдове, които аз успях да взема. И друго, искам да напишете в коментарите дали ви кефи тази, може да се каже, поредица, която почвам, където документирам и говоря за всеки един трейд, защо съм го взел и така нататък. А пък вече, ако искате да променя начина на заснемане на видеа, т.е. има хора, които ми се оплакват, че е много сухо, а пък и самите видеа не са насочени за хора, които не разбират, ами по-скоро за хора, които имат някакъв опит. Така. Да започнем от първия трейд, който бях взел. Да видим на 3 минути дали ще успее да ме върне. Само момент да рефрешна, защото ме дразнеше и за голда, който беше останал. Момент. Така, супер. Перфектно. Да видим дали ще ме върна. Окей. Един от трейдовете, които бях взел аз, беше... къде да погледна? Този лонг тук. Първото, което е и трябваше да внимавам, е, че сме на all time high. Вече. Де факто, аз не знам цената. Значи шортене в този момент е напълно избягваме, защото де факто ние не знаем кога цената ще спре и преди да ни покаже някаква слабост, просто няма смисъл да влизаме в позиция. Единият лонг беше от ето това запълване на гапа тук. Всъщност, като погледнем структурата, имаме суи преди това, имаме продължение на структурата, съответно това за мен е доста валидна зона. Съответно, какво бях споделил? Изчакайте тригър. Това им беше грешката. Защо? Защото internal, ако това приемем external, имаме high, low, high. Internal структурата тук, виждаме как имаме low, имаме отново low и виждате как хайловете задържат, показвайки ни някаква слабост. И накрая просто цената дъмпва, при което консолидира, акумулира и накрая прави някакво движение нагоре. Сега другия лонг, това е загуба, това е първата загуба, тук го имам $1000. При което идва следващия трейд, който мисля, че беше на биткоин. Не мисля, той беше на биткоин. Сега, първото нещо, гледам структурата каква е. Булиш. Ще кажа каква ми е грешката. Цената задържа, както виждате. Ние, чайте да клирна направо всичкото. Имаме high, low, който бил запълнен. Къде ми е екстрим зоната на то internal тренд? Ето, аз го гледах като зона. В този случай не исках да лонгвам екстрима, исках да вляза, защото от толкова много чартене, от толкова много скрин тайм, вече мога да преценя моменти, където може да дойде до екстрим и кога мога да вляза преди
да дойде? Ами като си го отбележа като зона, защото повечето пъти като чакаме екстрим, т.е. екстрим fair value gap и запълването в fulfillment, биваме фронтъра на тя, затова чакам да бъде взет някакъв inducement или да бъде тапната някаква зона и тогава. Затова аз чаках, както виждате имаме запълване тук. Аз не бих казал, че лонг от тук би било валидно, лично аз не бих. Първото, защото не бях буден, той е в 3 часа. Имаме лоу, който задържа, по-висок лоу, хай, хай, по-висок хай. Съответно структурата ни е булиш. Обаче нещо, което аз губя като фактор и не се съобразявам, е, че всъщност с този triple drive, с това трето навлизане в тази зона, успяваме да вземем ликвидността тук. Съответно, когато вземем така ликвидност, бих бил по-внимателен, бих чакал екстра тригър. Както виждате, вземем ликвидността от тази зона и вече най-вероятно ще видим движение надолу. И това се случва. Вземем ликвидността и цената лека по лека, както виждате. Имаме интернала, се bearish. Вече шортове, къде бих търсил? Значи това е пак друга загуба. Трейда беше по този начин. Take profit тук и аз бивам стопиран. Как може да избягвате такъв случай? Ами, когато успявате да следите самата позиция и когато видите, че почва да прави по-ниски, по-ниски, по-ниски и по-ниски халове, индикирайки ни слабост, индикирайки ни, че няма достатъчно купувачи да избута цената, тогава може да излезете от позицията на по-малка загуба, преди де-факто да се случи това импулсивно движение надолу или нагоре, което да ви разкара напълно. Сега, след това какво виждам? Отбелязвам си структурата каква е. Имаме лоу, лоу, който бива пробит. Съответно цената си е още надолу. Сега, гледам на големия таймфрейм, ами ние се намираме по средата де-факто. Аз бих искал да търся лонгове. Първо, когато бъдат суепнати тия equals. Момент. Тия equal лоове, които образуват някаква ликвидност. И дори да оберем тия двата лоа, цената се е булиш. Защото вижте, тук променяме структурата, тук е само sweep. Съответно, дори да ги оберем, задържим ли това ниво, може да продължим нагоре. Съответно, какво видях аз там? Видях, че тренда на internal база се е доста... Айде бе, състои връщане. Се е доста bearish. Когато сте несигурни, аз го казах и в миналото видео, гледайте да рискувате по-малко, но да влезете в позиция. Просто го правете. Съответно, какво виждам? Сега ще си кажа, добре, Илянко, обаче това също, нали, е продължение. Съответно, този хай би ми дал промяна на структурата, нали така? И аз ще кажа не. Защо? Защото много пъти съм казал, когато имаме промяна на структурата, особено когато сме в downtrend и не сме в Extreme POI. Ако бяхме в Extreme POI, бих бил по-внимателен. Но когато не сме и сме в средата, бих гледал допълнителен тригър в тази зона. И какво виждам аз? Виждам тази зона всъщност като inducement. Ето тук. Само момент да го маркирам. Да я направя това, този кендъл тук е зеления, индикирайки ми, че това е ликвидно ниво, защото е последният зелен кендъл в това движение надолу. Съответно, този зелен кендъл какво прави? Влиза в тази зона. Която зона, какво съм казал? Аз гледам конфлуенси. Първо, имаме fake boss. Фейк промяна на структурата в Fair Value Gap. Едно от нещата. Добре, обаче то само по себе си не ми е индикатор, че ще падаме, разбирате ли? Само по себе си не ми е сигнал. Съответно, аз чакам да промени микроструктурата, защото това ако е интерно, това вече е микро. Съответно, чакам за промяната, идва промяната и влизам на шорт в ето тук. Защо тук? Защо Илянка не влезе на FF? Или защо Илянка не влезе тук? Защото аз искам при самото това движение да вземе някакво горило, да вземе някаква ликвидност. Защото е оставил. И някои хора може да кажат, добре, този хай означава, че може да имаме промяна и да ходим нагоре. Съответно, аз обаче
действам по съвсем обратния начин и влизам шорт, като 100% ми е тук. И сега ще кажете, Илянко, добре, защо там? Първо, аз гледам съм по-консервативен на моменти, по-предпазлив. Пък 100% тук ми е доста агресивен. За по-голям арар, да, но аз гледам тук да ми е 100%. Като таргета ми, и друго нещо, друг конфлуенс, че на този лоу имаме, де-факто ако пусна индикатора, не знам дали се види, не се вижда, но тук имаме Лондон лоу. Таргетирам така, да имам 2 RR и съответно трейда се изиграва. Не знам дали съм го споделил в самия канал, но това беше един от трейдовете. Така, следващия трейд. Тук гледаме структурата как е и де-факто какво виждаме. Като отворя на 5 минути, много чисто и просто. Виждаме де-факто на 5 минути, това не е зона, това не е supply зона, това не е просто индусмент тук. Затова кога сте несигурни, може да отваряте и по-големия таймфрейм. Съответно какво гледам аз? Гледам зоната, от която бих търсил шортове, къде е екстрима на този internal тренд. Като гледаме на 5 минути, ето тази зона. Съответно тренда не е за надолу. Какво чакам? Аз чакам потвърждение в нашата зона. Защото сам по себе си този тригър не ми е валиден. Съответно, идва в зоната, разиграва се, имаме хай, имаме лоу, по-нисък хай, по-високо лоу, цената почва да компресира, обаче това не ми е достатъчно. Чакам промяната тука, извинявам се много, и влизам на шорт при самия ретрейс, инвалидация този хай и таргет този лоу. Много хора си мислиха, че ще видим баунс от тук. Да, възможно е. Възможно, но за мен не е в Extreme POI за лонг. Това е самата internal структура. И за да съм сигурен да търся лонгове тук, пък и даже това не е... Структурата не е bearish, имайте го на предвид. Защото това, ако не се лъжа, го обяснях и миналия път. Това не е даунтренда. За да се промени даунтренда, трябва да щупим хай, който е направил нов лоу. Ако цената се движи така, и примерно ти си кажеш, добре, пробихме, поставяме лоу, поставяме хай, окей, тук вече променяме структурата, не е вярно. Протекнатите хайове са тия. Съответно цената може да дойде, микрото да е булиш, да дойде в тази зона, да щупи и да видим някаква слабост, при което да шортим. Това беше другия шорт, който гледах. Имаше още един шорт тук, който беше също много добър, който беше съвкупност от New York Deviation, на който се случва. Цената прави едно движение, сега бихте си казали, окей, тук е Extreme POI, защото тук пробиваме. Така е, но сами виждате, че не ни дава никакво потвърждение. Чайте, че вече се изпотих от толкова приказки. Не ни дава никакво потвърждение. И другото, като коментирам тия трейдове, виждате как не казвам плюс 1К, плюс 2К, плюс 2 RR, защото тия трейдове са взети на персонален акаунт, не са взели в funded акаунт. Защо? Защото в този ден бях направил вече 2 загуби и реших да се почина да не форсирам нещата. Съответно нямаме потвърждение тук, защото цената задържа и гледаме, след като вземем New York High, виждаме, че New York Low седи. Съответно това за мен е ликвидност. Така, гледаме, имаме sweep тук, имаме продължение тук на тренда, идва, продължава си цената, прави си баунс. Съответно, къде ни е зоната за промяна на структурата? Ето този лоу. И тук може да се съгласим всички. И аз влизам от самия ретрейс, 100% хай и таргет този лоу. Ако не забравяш, слова някъде тук снимка на самия трейд или ако имате някакви съмнения, може да влезете в групата, да видите, че всъщност нещата, които се случват, биват екзекутирани. Има някои трейдове, които са на paper трейд, т.е. не са с реални пари, но в повечето случаи гледам да са с реални. Така, и цената почва да се движи по един начин. Да, тук ще говоря за една загуба. Сега, дойдохме и обрахме тия двата лоа, които са ликвидност. И цената по-булиш не можеше да реагира. След като обираме тия лоове и тази ликвидност, виждате как цената веднага се връща. Не седи
някакво време около тия лове. Не, направо взима ликвидността и се качва нагоре, индикирайки ни сила. При което цената се движи. Имаме булиш тук, low, high, промяна, образува трендлайн ликвидност, може да дойде тук и да баунсне. Съответно нещо, което аз видях и ни проумях, шортих от тази зона. Защо? Защото тази зона, първо, имаме обрана ликвидност преди той, но самата зона вече е престояла. Тоест, ние имаме един тренд нагоре. И с този тренд оставяме някакви зони. Примерно това е зона. Обаче де факто вече, за да сме сигурни, че ще видим реакция от там, изчакайте. Изчакайте, не влезете на лимит. Изчакайте да видите някакво потвърждение и така. Ами това беше една от грешките ми, шортих тук. Само защото зоната ми изглеждаше добре, защото беше зона, която обира ликвидност преди това, обаче беше в средата на самия тренд надолу. Другото, което виждаме, че сме булиш, защото суифваме internal ликвидност. Какво виждате? Цената се връща, обира някаква ликвидност, променя хая и тук вече едно от нещата може да съдейства лонг. Защо? Защото първо се намираме в критично ниво, което ако го вземем, може да видим голямо движение нагоре. И това се случва. Стоп-лос тук. Гоним вече тази зона, която ни е екстрим. Сега, това беше грешката, лонга не съм го взимал. Сега един от другите лонгове, който се случи ето тук. Първо гледаме, че се намираме в Extreme POI скоро. Обаче виждам, че не сме взели този хай. Съответно, едно от нещата, я видим колко минути, 16. Добре, ще гледам малко по-бързо, ако не ще го направя в друго видео, другите трейдове. Гледам тренда какъв е, съответно не шортим тук. Тренда имаме хай, пробиваме, идва, обира тази ликвидност, internal, микро, но internal лола го държи, не го суифа. Съответно, виждам, че и този лол преди да ни даде това движение нагоре, обира също ликвидността от този лол тук. Съответно, това е такива движения, както ме чувате в момента да говоря, се взимат когато има волатилност в пазара. Когато няма, е по-малък шанса да сработят. Съответно, влизам лонг тук, след като виждам реакция. Даже тук, сега като се замисля, аз бях влязал лонг още тук. Още назаде. С инвалидация този лоу и таргет по-голям хай, но в случая след като виждам реакцията, гледам да изляза за, мисля, че за 2 ARR точно, някъде тук. Съответно, което ми връща загубите, което правя 2К този трейд. Съответно, след това последва един шорт, който беше загубен. Защо шортих тук? Защото първо сме в Extreme POI. Второто, което е пробиваме този лоу. Но аз не съумявам, че ще е по-хубаво, понеже първо гледам тренда на External сме в Extreme, Internal ме за шорт, обаче в същото време има някои неща, които наделяват. Нещо, което съм забелязал е когато пробиваме лоу, движейки се така, с по-ниски халове, виждате, че аз де-факто, кое ми било екстрима за шорт, ами ето е тази зона тук. Защо? Защото тук ми е Extreme Fair Value Gap, Fulfillment. Другото нещо, почна New York Deviation Hour. А какво съм казал аз? Когато започне, гледайте да не търгувате в този момент. Или гледайте да изчакате. Съответно, две грешки, отивам срещу системата си и си изпатих. Както виждате, стоп лос веднага. Минус 1,5. Бях рискувал повече. Съответно, гледам какво се случва тук. Гледам, че тренда се обръща и че всъщност тази зона вече става зона, която обира ликвидност и ми дава промяна на структурата. И аз много обичам такива трейдове, защото те са критични. Защото ако загубя единия, мога да вляза после да върна загубата, понеже самата инвалидация ми променя тренда и ми променя байаса за краткосрочния вариант. Съответно, какво правя? Аз маркирам си тази зона, маркирам си зоната, която ми е екстрим за лонг. Когато оберем тази ликвидност и влезем в тази
зона. И както виждате, от тук се играе лонг, инвалидация този лоу и таргет вече нов хай. А този трейд пак беше взет на персоналния и беше затворен по-рано. Ядма е на моменти, защото такива хубави трейдове ги изпускам с фъндета, но с персоналния успявам да ги фана. И затова персоналния върви къде по-нагоре от фъндета. Съответно така също се случват някакви движения. Дайте да видя само другите трейдове, които вземах аз. Добре. Отиваме на голда, отново, още един трейд, много хубав, направо беше брутален. Защо? Защото тук ми е продължението, имаме ликвидност интернал, която трябва да оберем и отиваме в Extreme POI. Оставих си лимит точно под лола, с инвалидация този лол, защо този лол? Защото и този лол идва и обира тази ликвидност. Съответно, тренда си е булиш. Къде е зоната за лонг? Ето тук влизаш лонг и таргет вече нов хай. Обаче аз вече тук съм на брейк ивън и гледам да разтоваря по-голямата част от позицията. Така. Идваме вече понеделника, мисля, че. Понеделника ли? Ко бяхме? Петък ли? Ауди. Какво става с Ауди? Да, реджектва в екстрима на този тренд, но тренда на екстернал се е булиш. Съответно, аз бих внимавал за шортове. Отбелязвам си го това като ликвидност, която трябва да бъде взета рано или късно. Гледам къде е internal тренда, маркирам си го така. Маркирам си Extreme POI, който е тук, тафаме го. В същото време, ако ме даде да покажа, имаме Asia Low тук. Имаме промяна на структурата с този хай. Де факто на една минута, като свичнем. Момент само. Значи първата индикация. Internal тренд. Второ, Extreme POI. Трето, Asia Low. Четвърто, тригър. Ти какво повече да искаш? Това е супер сетъп. Идва, обира се ликвидността, идва си в Extreme POI, който е тук. Суифа ликвидност, запълва гапа и аз вече съм лонг, след като виждам някаква реакция с инвалидация този лоу и таргет този хай. За позицията затворих по-рано, но можеха да се таргетират по-големи нива. Просто не можех да следя позицията и зато и гледах да изляза по-рано. Така, това е за момента. Ще ви покажа още два шорта, които успях да взема и от тази позиция де-факто направих към $2000, които успях да прибера и съответно успях да запазя. Защото е много хубаво да внимавате и да предпазвате капитала. Това също е качество, което минава доста време докато го научите да го правите качествено. Но това става всичкото с времето. Сега, имаме тренд, идва обира ликвидността от този хай. Така да го отбележа. Другото, което е, идва обира този Азия хай. Кой е лола, който би ми дал тригър за шорт? Ето, и то е, направо е очевадно. Съответно, къде е зоната, където бих търсил шорт? Ето тази. Идва в зоната на шорт. Тук имаме вече няколко тригъра, въпреки че сме срещу тренда, аз затова изчакам още един тригър. Идва, виждате тук, как съм казал, идва суифа. Момент само. При което при следващ пробив ми индикира слабост. Индикираме слабост. Виждам, че вече цената не иска. Показва просто слабост в POI, който аз гледам да реджекне. Имаме само суипове, халовете стават по-ниски, имаме такъв кръгъл топ и таргет вече за 2 RR. И това беше другия трейд, който също изкарах мишки към $1500 и с това затворихме. Имаше още един трейд на еврото към долара, които... Има и още трейдове, които не ги виждате тук, защото искам да ги споделя и да вляза обширно в детайли за тях.
Така че, ако имате някакви въпроси, пишете ми в Twitter. Ще се радвам, ако оставите коментари дали ви е харесал, върху какво искате да се съсредоточа в следващото видео. Имам няколко идеи в главата, но вече ще оставя на вас честта да... Искам да чуя какво ще измислите ви. Благодаря ви още веднъж от сърце и знайте едно нещо от мене. Добър трейдър не ставаш с приказки, с това да правиш курсове, да взимаш парите на другите хора за неща, които нали ти не разбираш, защото масово има такива хора. Добрият трейдър е човек... Как се става добър трейдър? Според мен, според моите виждания. Просто много скрин тайм. Много часове пред чарта. Аз съм човек, който... Какво бих... И нещо друго. Гледайте да нещата, които правите, да ги държите в поверителност. Да не се знае от много хора. Търпение. Имайте много търпение. Гледайте да преборите тая емоция у вас, която има след като загубите трейд, да си върнете загубата, защото чувствате се едно, то аз не става, не ми се получава, това за мен е 1100 убеждения, че ти не ставаш за тази игра. Опитайте се да ги преборите. С всеки един опит да се справите с тия емоция, вие ставате по-силни. Аз съм на това мнение. Затова не се предайте, работете винаги върху себе си, няма да показвам евро към долар трейд, ще го покажа в някое друго видео. Всъщност аз искам, който гледа видеото, искам да ми покаже защо съм шортил ето тук. Като ми отбележи голямата картина, може да в Twitter ми пишете, нали, имам идея как си го шортил, искам да вляза в групата, пращам ти линк, показваш ми и така. Благодаря ви, че гледахте още веднъж. Търпение, хора. Това е майката и едно от нещата, които да пазите със себе си е да спрете да живеете филма на другите и живеете вашия. И не дейте да изпъквате винаги, бъдете така между по-ниски от тревата на моменти. Трябва да умеете да знаете кога сте по-ниски, кога е нужно да се спори и кога не. Благодаря ви, че гледахте видеото. Желая ви лека вечер, хубав ден, който както е. И ще се видим в следващото видео. Надявам се да ви е харесало мнение, всичко. И ако искате да влезете в групата, може да ми пишете на лично. Чао, чао!